Здравейте на всички, аз съм Ровник. Това е канала, новият ни канал с Дейвид Палазе. Ето този човек. В него ще снимаме много разнообразни игри. Между другото, канала се казва Fire Gaming BG. Всичко е в смисъла на забавлението. Ще имаме много забавни моменти. Ще снимаме на ето тези игри. Dragon Nest, Дейвид Палазе ще снима на тези игри: Dragon Nest, Unturned, Naruto 3, GTA Vice City, Mafia 2, Minecraft Pixelmon и в неделя ще играем и на двамата Minecraft Mini Games. Аз ще снимам на Far Cry 3, GTA 4, Call of Duty 4, Alien Isolation, Outlast, The Walking Dead сезон 1, The Walking Dead сезон 2 и заедно с Дейвид Палазе ще направим в неделя мини геймс. И така. Не забравяйте да се абонирате. Това е всичко от мен. Слагам началото на този канал и довиждане.